пърженото, бе, пърженото! Картофите, бе, пържените картофи! А, чипс! Майка ми е толкова Така викай, кажи на Мира, предай на Мира! Не бе, предай на Мируня! Майка ми се е напила. Не бе, онова те вика така, а онова пърженото, абе, картофите, бе, абе, пържените картофи, чипса! Предай на Мирунка! Да, стига, моля се. Мога да ни кажа няколко неща. Ти си, drink and drive! Ей, просто дишай, не ще бъда пас. Скъпи, аз не падам ниско като вас. Какъв беше въпрос? Да, пожеланията. Бати, тъпи се пожелания. Абе, ти го човек си ги прави. Не, бавам се! Мира, искам да видя колко съм висока в платформите. Може и... Аз мисля, много ти благодаря, да. Много съм. Приличаш като... Прилича за серво! Иреки картофи! Прилича за серво! Вашата прилична лейно! Секси! Много ми прилична Мартина! Просто не ще бъда пас! Кукато вас!